И сега на един от най-очакваните щандове и на едно от най-очакваните неща, това е големия SUV на Bentley. Само че, ако трябва да го охарактеризирам лично по мое мнение, с едно изречение, това е интериорен кич, опакован в грозна обвивка. Така че нищо добро не бих могъл да кажа от това, което се вижда поне тук на салона. Може би, когато някога ще имаме възможност да седнем и да покараме колата, да се впечатлим от нея. Но за момента впечатлението ми е безкрайно разочароващо. Very nice.